Dnes sme se sabrali, da se vidím pak, sled 40 godiny. Zdravejte vy, moji prijateli, zdravejte vy, skъпи учители. Здравейте ви, мои приятели, здравейте ви, скъпи учители. Бяхме много млади и неопитни, но в душите си имахме мечти. Неусетно изминаха годините в клас и дойде денят на раздялата. Неусетно изминаха годините в клас и дойде денят на раздялата. Времето минава, не можем да го спрем. Видимо сме остарели, но в душите не. Време, време, как бързо ти летиш и не стигаш да изпълним нашите мечти. Време, време, как бързо ти летиш и не стигаш да изпълним нашите мечти. Сега ако питам всеки един от вас, той да ми разкаже как е живял. Мога да напиша книгата за нас и за нашият 11 клас. Мога да напиша книгата за нас и за нашият 11 клас. Много ви се радвам на всеки един от вас и съм щастлива, че се виждам с вас. Време, време, как бързо ти летиш и не стигаш да изпълним нашите мечти. Време, време, как бързо ти летиш и не стигаш да изпълним нашите мечти.